Здравейте! Добре дошли на територията на предаването Здраве. В следващите 30 минути ще се потопим в магията на багрите и цветовете, които обграждат нашето физическо тяло. Тъй наречената аура е енергийната обвивка на човешкото тяло. При всеки отделен индивид тя свети в различни цветове. А според цвета можем да разберем, що за човек стои срещу нас. Тя дава пълна информация за физическото и психическо здраве на човека. Разчитането им може да помогне при лечението на една дисбалансирана личност. Някои хора се раждат с дарбата да виждат аурата. Други могат да развият тази способност чрез медитация, концентрация и практика. Днес наш пътеводител в света на невидимото ще бъде енергийният терапевт Стойчо Георгиев. Аурата е енергийното поле, което обгражда нашето физическо тяло. Тя е невидима за простото око и е строго индивидуална при всеки човек. Аурата се изгражда от най-вече от се влияе от нашите мисли и емоции към момента. Когато сме спокойни и аурата ни е наред, когато сме дисбалансирани, изнервени, ядосани, аурата също не изглежда добре. За съществуването на аурата има и научно обяснение. Всяко нещо, което има атомна структура, притежава енергийно тяло. Това е така, защото атомът представлява съвкупност от електрони и протони, които са в постоянно движение. Те създават електрически и магнитни енергийни вибрации. Тъй като атомите на живите същества са по-активни от атомите на неживата материя, енергийните полета на растенията, животните и хората светят по-ярко. Когато човек е дисбалансиран, няма енергия, аурата му е много свита. Цветовете пак са вследствие на състоянието му към момента. Като има един основен цвят, който всеки човек носи, и той показва най-вече къде му е фокуса към момента. При един здрав човек аурата има елипсовидна или яйцевидна форма и се простира на 2-3 метра разстояние. Жълто и оранжево са най-разпространените цветове, като това са цветовете на втора и трета чакра. Това са активните хора, креативните, енергичните, хората, които действат в материалното поле и са масата, която движи всичко. Има зелени хора, това са хората в сърдечната чакра. Това са такъв тип комуникатори, които еднакво добре комуникират и с хората с по-ниска вибрация и с по-финната вибрация. Те могат да бъдат лекари, учители, всякакъв тип социални професии, които хора, които работят с хора. И сините, виолетовите, белите, това са по-финните натури, индигото. И като цяло са по-рядко срещани в общото поле. Те са какви хора? С какво се занимава? Ами, това са по-артистични натури. Могат да бъдат всякакви. Те са хора, които се вместват като тяхната енергия е по-финна и са по-концентрирани към духовната част от живота. Като това могат да бъдат учители пак, такъв тип психолози. Аурата съдържа много подробна и строго индивидуална информация за човешката същност. Чрез правилното и разчитане могат да се разберат както минали събития в живота, така и да се проследят физически проблеми или заболявания, които предстои те първа да се проявят. И може да се види основният цвят, дали човек е балансиран, как му работят чакрите, съответно къде има нужда да си обърне внимание. Това е финна картина, която всеки може да промени, като си насочи енергията и види къде е. Измервате аурата със специален апарат? Нещо повече за него? Къде е създаден? Ами това е
така наречената кирлянова фотография. Човека, който го измислил, е руснак, казва се Симеон Кирлян. И апаратът позволява да видим нещо, което в принцип е невидимо за човешкото око, както и да се види баланса на енергиите вътре в нас. Като... Къде има блокаж? Къде има блокаж? Къде му е фокуса на човека сега? Кирляновата фотография е контактна фотография, при която обектът е в пряк контакт с фотофилм, поставен върху метална плоча, заредена с електричество, с високо напрежение и висока частота. Съвременните аурокамери използват сензори, които работят на принципа на кирляновата фотография. Днес все повече хора се интересуват от своето енергийно поле и от това как могат да го променят, използват и управляват. Как да се научим да използваме силата и потенциала на нашата аура? Най-вече трябва да се научим как да се настройваме на себе си. През цялото време активността ни и енергията ни е насочена навън. И това много хаби, като не ни остава нито време, нито енергия да видим какво става вътре в нас. И за да се научим, първо трябва да започнем да работим с себе си. Да видим кои сме, какво искаме и тогава вече да правим каквото трябва. Аурокамерата е система, която анализира емоционално-енергийното състояние на човека и показва на екран цвета, формата, размера и целостта на човешкото биополе. Дава пълна картина на разпределението на енергиите в човешкото тяло и фиксира проблемни области в случай на дисбаланс в енергийните центрове. Това е уреда, с който може да се проследи взаимовръзката между емоции и болест и да се намери пътя към здравето. Много важно е, за да върви енергията по правилен начин, човека да работи с тялото си. Ние имаме едно нещо единствено на света и нищо друго. Това е нашето тяло. Това е дома на душата. Когато занемарим тялото, обикновено и съзнанието почва да страда. Не виждаме нещата такива, каквито са. Когато работиш с тялото, ставаш балансиран по цялата система. И съответно по-адекватен. Изпитваш спокойствие, наслада, радост от живота. По цвета на аурата се определят качествата, с които човек е природно надарен и трябва да развива, за да постигне успех. А нивата в енергийните центрове, или тъй наречените чакри, показват протичането на енергия в човешкото тяло, като при недостиг и стичане на енергия откриваме първопричината за изгубената хармония. Чакрите са енергийни центрове вътре в тялото. Това са... Има 7 основни чакри, които са по гръбнака. Всяка една е на определено място в тялото и отговаря за определени неща, като те са в различен цвят. Най-отдолу е първа чакра, тя отговаря за стабилността и сигурността. Нейният цвят е червения. Обикновено, когато човека има ниско ниво в първа чакра, има много страхове. Както и физическото здраве в първа чакра. Втората чакра е в оранжево, тя се намира под пъпа. Това е емоционалната чакра. Все още може да се каже, че е и чакрата на удоволствието. Когато работи добре, човек е с балансирани емоции, радва се на живота. Когато е в нисък показател, обикновено човек страда от много чувство за вина и не изпитва удоволствие от живота си. Най-често е недоволен от всичко. Когато на третата чакра е на слънчевия сплит, тя е в жълто. Там е силата, волята, енергията на действието, която те развива като личност, интелекта, егото. Важни неща за човека да се реализира на полето. Когато е в баланс, човек е активен, щастлив, действащ, реализиращ разни неща там, проекти,
когато е в дисбаланс, обикновено този човек няма воля за нищо, търси одобрението на другите за всяко нещо, което прави и по този начин не е много ден. Четвъртата чакра се намира в областта на сърцето. Тя свети в зелено и се явява като балансьор на всички останали чакри. Тук е любовта, хармонията, много важни неща за човека да е човек. Когато е баланс четвърта чакра, човека е в хармония с себе си, изпитва любов към всички, към себе си, към другите. Когато е в дисбаланс, нищо в него не е както трябва. Изпитва мъка. Петата е на гърлото, тя е син цвят. Много важна чакра. Свързана е с комуникациите и това човека да изразява своята истина пред другите. Когато чакрата е в баланс, човека е творчески, отдава му се комуникацията. Когато е затворена, обикновено твърде много премълчава нещата и не си позволява да бъде себе си. Или пък прекалено много говори без да казва нищо съществено. Шестата чакра е между веждите. Това е третото око. Тя е в индиго. Там е интуицията. Ясното виждане на всичко. Такова каквото е. Когато човека има отворена шеста чакра, е много интуитивен. Той усеща нещата още преди да се включи логическия ум. И това е връзката с душата. Когато човека с работеща шеста чакра живее в синхрон с духа и винаги следва вътрешния глас, който му казва къде, кога и какво да прави. Когато не работи тая чакра, обикновено човека е потънал в илюзии, самозаблуждава се и живее в фантазиите си. И седмата е на темето, тя е в Лилаво. Това е връзката с универсалната енергия. През седма чакра са ни подадени знанията в чист вид. При нас са дошли като 10 Божи заповеди или всяка една религия в същността си е такъв тип чисто знание, което е дадено на хората, за да живеят така както трябва. С помощта на аура-диагностиката можем да установим както скрити заболявания, така и да разберем ако някъде грешим в мисловните си модели. Също така, чрез аура-камерата се откриват тъй наречените деца индиго, кристалните деца и децата на дъгата, смятани за проблемни в училище, но всъщност много по-развити в мисленето си и в разбирането си за света. По-интровертни ли са духовно съзнатите хора? Ами да, това са хора, които много не се вписват в общата картина и много често може да видите, те са отстрани, наблюдават или живеят извън общото поле, планините, в манастирите, някъде извън материалното. Аура-камерата помага да видим работата на всеки енергиен център или чакра по-отделно. Графиките ясно показват коя чакра работи с претоварване, къде енергията е блокирана, както и с коя сфера на живота е свързан съответния ни проблем и как това може да се отрази на здравословното ни състояние. Как блокираме чакрите си? Ами, най-вече с нашите мисли и убеждения, които пораждат съответно и действията ни.
когато имаш много страхове или изпитваш чувство за вина, срам, мъка, не говориш истината дори пред себе си, премълчаваш. Това са неща, които блокират съответните центрове и енергията не върви по правилен начин. Човека не се чувства добре. Какви симптоми получаваме на физическо ниво? Ами, когато чакрата е блокирана за дълго време, на конкретното място се появяват проблеми. Зависи къде е блокажа. Например, какви болести и симптоми можем да развием следствие на продължително блокиране? Ами ако втората чакра е блокирана, обикновено човека или го боли кръста, или бъбреците, всяка система от органи, която е в тази област, страда. Ако пък, да речем, гърлото, човека не говори, в един момент развива при жените щитовидна железа или хашимото. Ако е шестата, примерно, често го боли главата или не вижда, най-различни са симптомите и моята работа е да ги извадя преди да се появили на физическо ниво. Просто показвам на човека къде има нужда да си обърне внимание и да работи. Получената информация от Аура диагностиката е полезен ориентир за всеки, който е тръгнал по пътя към себепознанието и е готов да поеме отговорност за собствената си съдба. Нашето ежедневие е устроено така, че има много неща, които ни привличат вниманието навън. А вниманието води енергията. В един момент повече седиме тук и забравяме тялото как се чувства. В градския тип начин на живот сме създали една изкуствена среда, където забравяме, че сме част от нещо по-голямо. И има много професии, които, например, седиш часове на един компютър и тялото ти не седи в естествена стойка. Това във времето вече поражда и на физическо ниво проблем. Получава се един дисбаланс между съзнанието и тялото. Енергията се блокира. Човека почва да страда. Когато хабим енергия навънка, най-често в края на деня сме като парцали. Ако човек започне съзнателно да работи със себе си, много бързо може да се възстанови. И тук става въпрос за половин-един час на ден. Тоест не е много голяма част от времето. Но всичко е въпрос на преценка. Съществуването на аурата доказва, че ние сме много повече от физическо тяло. Ние сме духовни същества, способни на повече от това, което подозираме. Въпрос е, че сме настроени от малки към материалната реалност и като се почне от родителите, училището и цялата среда ни развиват предимно логически ум. Когато ни настроят по определен начин, т.е. ние спираме да се доверяваме на фините си усещания, почваме да следваме логиката, която дава ни определени граници на ума. И извън тия граници трудно хората излизат. Аурата може да бъде слаба и силна. Колкото е по-силно ауричното поле, толкова повече енергия ще има човека, за да извършва нещата, от които има нужда. Силната аура трудно може да бъде повлияна от външна сила. Слабите аурични полета са онези, които допускат външните влияния да им въздействат. Резултатът от това може да е възможността да бъдем по-лесно манипулирани, както и по-лесно да се уморяваме. Отслабените аури пораждат чувство за неуспех, здравословни проблеми, както и неефективност в повечето или във всички житейски ситуации. Може ли аурата на нашия партньор да влияе на нашата аура? Ами срещал съм най-различни двойки, като комбинация, например, единия е с по-тежка вибрация и допълва другия, който е по-фин човек. Има партньори, които са на една и съща частота. Различно е. Имал съм случай, където мъжът е по-диспотичен. Той има
свръхактивна трета чакра. И съответно жената е с много ниско ниво тук, защото обикновено мъжа налага собствената си воля върху жената. Еми жената трябва да бъде по-активна, мъжът съответно да позволява на жена си и тя да взима решения от време на време и така нещата се балансират. Тайната за усъвършенстването на нашата аура е във факта, че всяка наша мисъл, действие и дума са като магнит и привличат подобни вибрации. Ако нашите мисли са изпълнени с любов, ние привличаме любящи хора и ситуации, които обогатяват нашия живот. Въпросът е да се научим да управляваме нашата сила и енергия в положителна посока и да привличаме към себе си доброта, щастие и благополучие. Духовното лечение и медитацията могат да ни помогнат в съзнателното управление на нашата енергия. Хората с проблеми са тези, които не са си осъзнали мястото в живота. Много често от училище тръгваме по една пътека, която след това ни води към определена работа и се включваме в един коловоз, който не винаги ни приляга на същността. И най-често хората изпитват вътрешно недоволство и неудовлетвореност от това, което правят, но въпреки всичко стискат зъби и продължават да го правят. Това в един момент се създава като вътрешно напрежение и човека се чупи на физическо ниво. Най-вече това са причините. И проблемите са проблеми, докато мислиш за тях като такива. Хората не осъзнават, че имат избор да променят всичко веднага. Както стана ясно, чрез аурата можем да излекуваме душата си, а оттам и тялото си. Защото аура-диагностиката ни дава възможност да се свържем директно с дълбоката ни същност на природа, уникална за всяко отделно човешко същество. Именно тази дълбока същност на природа, която наричаме душа, ни помага да се справим с дисбалансите, които първо се зараждат на духовно, а в последствие на физическо ниво, като може да предизвикат функционално или органично заболяване. Когато коригираме нарушения дисбаланс в мислите си, можем да спрем и зараждащата се болест. Дано сме ви били полезни. Така се разделяме до следващия път. Въпроси и препоръки може да изпращате на novini@itv.bg. От мен до нови срещи. Вие останете с програмата на ITV.